Човекът е едно сложно устроено същество. Неговото сърце тупти над 100 000 пъти в денонощие. Мозъкът може да обработва повече информация от най-мощния компютър. Човек живее без да се замисля какви сложни процеси протичат в неговото тяло. Нека погледнем дълбоко в човешкия организъм и по-точно в клетката му. Именно тук започва всичко. Тук възникват болести и отново тук се намира източникът на тяхното излекуване. Долихол – това е вещество, което влиза в състава на всяка клетка и участва в изграждането на най-важните рецепторни структури, отговарящи за взаимодействието между клетките и функцията на разпознаване «мое, чуждо». Дефицитът на долихол води до отмиране на клетките. Недостатъкът му се наблюдава при различни възпаления, множествена склероза, Алцхаймер, последствия след тежки мозъчни травми, инсулт, онкологични заболявания и много други патологии. Учените смятат долихола за универсален маркер на стареенето, тъй като преждевременното стареене също е свързано с неговия дефицит. Изследванията по замяна или синтез на долихол се водят от няколко десетилетия и е трудно да се пренебрегне важността на досегашните научни достижения. Революционното откритие полипренол е уникален транспортен липид, предшественик на долихола. Той защитава мембраната на клетките, участва в енергийния обмен и физиологичното възстановяване на тъканите. Единствено в Томск, Русия, съществува работеща технология по производство на полипреноли в промишлени мащаби на растителна основа, извличана от сибирска ела – пихта. Това е древно растение, известно с удивителните си свойства да възстановява човешкия организъм. Полипренолите могат да заменят долихола в организма на човека, без да предизвикват имунно отхвърляне или алергични реакции. Това означава, че това откритие може да даде нов живот на клетките, да предотврати множество патологични състояния и да способства за подмладяването и регенерацията на човешкия организъм. Компания ArtLife днес вече серийно произвежда специализирани препарати на базата на полипренол – олеопрен. Това са препарати в удобна капсулна форма, които изпълняват особено важна функция. Възстановяват повредените клетки и стимулират създаването на нови. Това означава, че приемането на курсове олеопрен не само защитава от много болести, но и съхранява нашата жизненост. Трите вида олеопрен, които създадохме, охраняват и защитават най-важните органи и системи в човешкия организъм – олеопрен кардио, олеопрен нейро и олеопрен гепа, регенериращи сърцето, главния мозък и черния дроб. Разработената от нас линия продукти акцентира върху трите най-важни фактора за правилното функциониране на човешкия организъм – сърдечно-съдовата система, отговаряща за движението на кръвта и движението на всички хранителни вещества до клетките, централната нервна система, която контролира всички функции на организма, и черния дроб – биохимичната лаборатория и пречистваща станция на организма. Олеопрен гепа за първи път е разработен продукт, който успява да обедини най-новите компоненти за възстановяване на работата на черния дроб. Той осигурява регенерирането на структурата на чернодробните клетки, намалява възпалението, увеличава устойчивостта на чернодробната тъкан към токсини и неблагоприятни фактори, почиства черния дроб от токсични вещества и подобрява състоянието му след прекарани инфекции. Когато след прекаран инфаркт, въпросът е не на часове, а на минути да се подпомогне организмът. Олеопрен кардио е способен да запълни дефицита от необходими вещества, участващи във възстановяването на сърдечната мускулатура. Олеопрен кардио е ефективен комплекс на основата на полипренол и кардиопротектори. Той поддържа организма при тежки натоварвания на сърдечно-съдовата система, възстановява клетъчните мембрани, облегчава работата на сърдечната мускулатура, нормализира нивата на холестерол и се явява идеално средство за профилактика от инфаркт, защитавайки от негативното въздействие на свободните радикали. Олеопрен нейро е невропротекторна комбинация от полипреноли и комплекс Memory Plus, ключов компонент на клетъчните мембрани на мозъка. Един уникален комплекс от съставки, съчетаващ глицин, фосфатидилсерин и витамин Е, който е доказал своята ефективност в подобряването на когнитивните процеси и стабилизирането на нервната система. Той възстановява клетъчната мембрана на невроните,
активира дейността на главния мозък и подобрява паметта и концентрацията. Извършени са повече от 40 проучвания, потвърдили лечебните свойства на полипренолите. Регистрирани са повече от 30 патента за тяхното приложение за профилактика и лечение на различни патологии. Опитайте препаратите от серията Олеопрен и веднага ще усетите резултата.